Здравейте, хора! В днешното видео ще опитам новата зърнена закуска на Анди Студио! И хора, опитваме зърнената закуска. Вълшебство. Да натискам ли? Много е хубава зърнената закуска на Анди Студио. Много е добра. Опитайте. Препоръчвам. Ето и баба вика да я поръчате. Няма да ме обесиш, бе. Това е шеето от мен. И чао.